Както всички ние знаем, преди да влезе предаването Фитнес Мания, всичко беше хаос във вашите глави. Хаос за това как да тренирате, как да се храните, как да се възстановявате правилно. Докато аз слушам хаос музика, ви предлагам Елия, нашата виртуална треньорка, която ще нареди хаоса във вашите глави и ще ви накара да бъдете по-умни и по-прецизни в тренировките си във фитнес залата. Като не забравяйте, че тя е специална и в четвъртък, т.е. утре ще бъде гола за зрителите на МСАТ и Фитнес Мания. Здравейте, днес е сряда, аз съм Елия, телевизията е МСАТ, днес ще работим за ръце. Дамите малко така ги пренебрегват ръцете, но аз си мисля, че не бива да го правят. Започваме с бицепс, естествено. Използваме щанга, ето я нашата щанга. Леко разтворени крака, леко свити колене. Свиваме бавно ръцете от лактите и отпускаме надолу. Може да използвате също и кривата щанга, която преди това използвахме за гърба преди 2 дена, ако не се лъжа. Отново издишваме горе в крайна позиция и отпускаме долу. Не клатим тялото напред и назад. Много често срещана грешка. Не се засилваме, също много често срещана грешка. Това същото нещо зависи от залата, в която тренирате. Можете да го правите и ето тук, ето този кабел. Има най-различни ръкохватки към него. В случая тази виждате каква е, а може да използвате и от такъв тип ръкохватка. Отново хващаме, удобно и сгъваме. Тежестта е много лека в случая, за мен поне, за вас може и да е добре. Следващото упражнение, на което ще се спра, е за трицепса. Отново хващаме дъмбел. Хващаме дъмбела с двете ръце. Внимателно изнасяме горе над главата. От тук бавно отпускаме назад тежестта, издишваме и обтягаме догоре ръцете. Ръцете все едно са залепени за главата. Отпускаме назад и издишвайки, повдигаме плавно. Може да се прави за един такт, може да се прави за 2 такта, отпускайки надолу и обтягайки горе. Или още един вариант за 3 такта назад, за един обтягаме горе. Може да използваме същото нещо с една ръка. Помагаме си с лявата за опора. Ако ви е трудничко с тази, минавате на предишното упражнение. Ако ви е трудно с една ръка, издишваме горе отново и вдишвайки, отпускаме долу. Това е. Внимателно сега отпускаме долу ръката и поставяме тежестта. Това нещо може да се прави отново на тази машина. Аз лично предпочитам да го правя и на машината, и с дъмбел, защото така се натоварва малко повече тялото. Тук вариантите са 2 за стоеж, отново с леко отворени крака, леко наведено напред тялото, ръцете близо до тялото. Разгъваме от лактите и отпускаме плавно горе тежестта. Ако не се чувствате много удобно в тази позиция, може да изяснете единия крак напред, отново леко наведено напред тялото. Разгъваме от лактите и отпускаме нагоре. Отново правим 3-4 серии по 12-15 повторения. Напомням, че работиме за трицепс. Това е ето този мускул, така че ако усещате някъде другаде натоварването, тук е малко вероятно. По принцип при по-комплексните упражнения обърнете това внимание, обърнете внимание къде точно усещате натоварването. Следващото упражнение, което ще направим, кикбек. Това звучи малко като ритник, няма да ритаме днес. Това беше за гръб, ако си спомняте. От тук фиксираме ръката и разгъваме от лакътя назад. Отново натоварването е върху трицепса. Издишваме назад и вдишвайки отпускаме плавно ръката долу. Обръщаме внимание върху дишането, тъй като то е много важно и понякога не дишаме правилно, което прави малко ефикасно упражнението. Отново 3-4 серии по 12-15 повторения. Отиваме да си вземем една постелка и продължаваме с корем. Започваме, хващайки задната част на бедрата, хубаво изправени, поемаме въздух и докато издишаме, бавно отпускаме назад. Не правете такива някакви резки движения, защото не е хубаво за вас самите. От тази позиция ръцете са зад главата. Това е първи вариант. Втори вариант, който аз ще ви предизвикам да направите днес с мене, ето
Тук ръцете, главата между двете ръце, тук обикновено се изнасят ръцете и главата остава по-назад. Няма да правим това. Разтваряме колене в страни, ходилата са събрани. Погледа е точно към тавана. Поемаме въздух и докато издишваме, изтегляме тялото максимално нагоре и отпускаме назад. Изтишваме горе. Това упражнение ви помага да усетите правилната позиция на тялото при изпълнение на коремните. Когато ръцете са зад главата, обикновено хората се изкушават да избутват лактите напред или да избутват главата напред, а не това искам от вас. Така, поне 20 повторения, след което събираме краката. Поставяме ръцете зад главата вече, но искам да запомните как сте се повдигали при предното упражнение, защото следващото упражнение отново ще е подобно, само че с изнесени в страни крака. Тук вече се концентрираме върху косите коремни мускули и това са мускулите в страни от тялото. Поемаме въздух. Ако ви е трудничко от тази позиция, може да си помагате с ръка. Свиваме. Може да използвате и гиричка тук, докато свивате ръката и да работите и за трицепс. Може да оставите ръката напред. Важното е да имате варианти на разположение и да намерите най-добрия за вас. След като направим тук поне 20 повторения, отпускаме ръката назад и правим същото нещо в другата посока. Настаняваме се удобно, раменете са на пода, издишваме горе, отпускаме назад и вече ръцете дали ще са зад главата, дали ще използваме лакъта, както ви казах, и ръката, дали ще е напред, вие преценявате. Следващото упражнение, което ще направим е за долната част на правия коремен мускул. Повдигаме горе краката в контрашпиц, малко повече от правия ъгъл. Тук обикновено се изкушаваме да играем с краката, фиксирани са краката, отново казвам малко повече от правия ъгъл. Поемаме въздух и докато издишаме, бавничко отпускаме петите към пода, почти докосвайки пода. И от тук отново искам да ви кажа, не бързайте при тези упражнения. Правете ги много бавно и съм сигурна, че ще усетите ефекта много по-добре при по-бавното им изпълнение, специално на това упражнение. Следващото нещо, което може да включим като трудност тук е да повдигнем и коленете към гърдите, повдигайки таза от пода. Отново издишваме горе, поемаме въздух и издишваме долу. Така амплитудата е по-голяма, но не се изкушавайте да използвате инерцията при краката. Това, което може да направите също, като вариант е да повдигнете главата и да фиксирате горе. Издишваме и вдишваме и така правите отново поне 20 повторения. Отново напомням, много бавничко. Специално в последното искам да сте много бавни и много концентрирани. С това мисля да приключим за днес. Ще се видим отново утре. Предаването беше Фитнес Мания, телевизията MSAT. Чао! Аз все още съм на хаос мюзик. Главата ми почва да изтръпва. Вече спрях да приемам амарето и преминах на протеин. Но надявам се, че Елия е сложила ред във вашите глави и във вашият ентусиазъм, за да влезете в фитнес залата подредени и готови за яко помпане. Аз бях Киро Скалата, доктор Гайдев, човекът зад кадър, Чичко Филипов, Любо Лежанката, Анджи и нашите приятели от далечния север. Това предаване се